Не е нормално, уважаеми дами и господа, когато има внесени законопроекти, като Закона за изменение и допълнение на Гражданско-процесуалния кодекс, внесен на 10 май, още не е гледан в Правна комисия. Закон за изменение на Наказателния кодекс, внесен на 25 май, не е гледан в Правна комисия. Законопроектът за изменение на Наказателно-процесуалния кодекс, внесен на 1 юни, още не е гледан в Правна комисия. В Комисията по земеделие, законопроект, който е внесен на 18 май, касаещ закона за храните, не е гледан още. Читаме, че това е едно тенденциозно отношение към опозицията. Аз разбирам вашето желание, може би, да има конфронтация, да има сблъсъци и по такива проблеми, но в крайна сметка ние трябва да уважаваме българските граждани. Българските граждани застанаха зад тези законодателни инициативи на БСП за България. Това са близо 1 милион български граждани. Ваша е волята дали ще гласувате за или против тези законопроекти, но те трябва да се дебатират в пленарна зала. Остро възразяваме по този начин на работа на българския парламент, в който се гледат единствено и само законопроекти, внесени от Министерски съвет или от управляващото мнозинство. Давам за пример. В Комисията по земеделие и храните ще се гледа законопроект за изменение на закона за Българската агенция по безопасност на храните, внесен на 19 юни. На 19 юни е внесен законопроект и още днес ще се гледа. Докато законопроект, който ще подпомогне българските земеделски производители, да се защити българското производство, да се дадат българските граждани да консумират храни с високо качество с оглед и тази негативна тенденция на двоен стандарт между европейските храни, които се консумират в Западна на Европа и разликата всичко на Европа. И ние искаме именно по този начин да покажем алтернативата. Вие високомерно отхвърляте тези законопроекти. Дори не си правите труда и да ги гледате в комисии. Остро възразяваме срещу този начин на работа на българският парламент. Докато не се смени тази тенденция негативна, която, пак казвам, тя не е толкова насочена, нас това не ни обижда. Това е вашия стил. Но това е насочено към българският парламентаризъм. Времето, господин ние, едно изречение, господин председател, ние нямаме място в този председателски съвет. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Стойнев.